Ето това са почти готовите зелени смокини, които набрах от Балчик. Едно мое любимо сладко, което е изключително полезно. Този плод притежава почти всичките витамини, които ни е нужно тялото. Аминокиселини, минерали, калци. Въобще е изключително полезен плод и много вкусно сладко. До тук, когато се наберат смокините, имат едно мляко, което е доста неприятно. Това може би е техен защитно оръжие от такива като нас лакомници. И трябва три пъти да се претака, да се пречисти във вода, да се измие от плода. След което се слага да завират, отделно се прави сиропа от захар. Смокините, когато току-що вече от завиране ги извадих, трябва да са полусухи и да се поставят в сиропа. И дойде края на целият процес от създаването на това ароматно сладко от смокини. Ето ги, смокините са изключително крехки. И ще напълня няколко бурканчета. Отдолу се избира малко и сироп. Сиропът и гъстотата се подбират, когато изтине сиропа, и накрая се преценява. И ето го финалът. Едно от най-хубавите сладка за мен. От зелени смокини, който не го мързи и не се притеснява от брането на смокини, може да опита.